अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। एक रिवायत में आता है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Verdien hadis ima edna versija od Hazrat Muhammad sallam ima če Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam je kazali че от където получавате файда, които ви помагат, на тях да възхваляте и на техните добри неща да разпространявате, не разпространявате на техните лоши неща. Всеки човек има слабости също и добрите неща също, но след смъртта, защото човек няма връзка с този свят и отвъдния живот, отвъдния свят, няма нужда човек след смъртта да обяснява на техните слаби неща, да трябва да говориме за добрите неща, даже трябва да говориме за техните добри дела, защото такъв начин разпространяваме добри дела и след това този човек, който е починале, неговото семейство моли за него. И такъв начин Аллах дава шанс, че те молят, защото когато ние говориме за добрите дела на техните, тогава естествено в сърцето ще излиза дуа. И както съм казал, че всеки човек има слабости и добри неща също. Това е характер на един човек. Някога върши добри дела повече, някога той намалява добрите дела и повечето има слабости, но някои хора има така, че така на техните добри дела блестят, че човешки слабости въобще не се виждат в тях. Техните добри дела така са вече личат, че техните слабости скрият зад техните добрини. Много късметли са тези хора, че техните добри дела, техните добрини, техните хубави качества, всеки един, който е познат, той говори, той хвали на тях и чрез един хадис. Когато има такъв състояние, тогава този човек е получил рая, значи Аллах сигурно ще му даде рая. Днес ще говоря един такъв човек, всеки, който е обичален на него, той винаги, всеки, който е познат на него, той е говорил за неговите добри дела
един такъв човек, който не е биле пакистански Ахмеди или от Индия Ахмеди, не е биле от поколението на сахаби или от последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху, или не е биле той е от роден Ахмеди или мусулманин, или не е възпитане чрез директна връзка с халифите или чрез последователите, няколко години преди е дошъл в беята на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и много хора назад е оставили. Това нашия брат Мукаррам, уважаем Рабил Бухари Сахеб, който е бил руснак, който е починал на 24 ноември. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Който е напреднале така в обичта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че в Русия началните, който една шепа мусулмани са били, той е от тези хора, но заради своето знание и заради своите добри дела и заради обичта към хилафът и много скромността и изпълнение и учението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той е разпространиле и една силна тръпка имаше в него. Той е бил една блестяща звезда в Русия, който е много хора е училе исламска религия. И иншалла таала, кога Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам видението ще избъдне, че Ахмедия джамаат ще бъде в Русия като морските песечини, тогава история иншалла таала няма да забрави на Рабил Бухари Сахеб, служението на Рабил Бухари Сахеб, история няма да забрави. Днес искам нещо да говоря за Рабил Бухари Сахеб. Рабил Сахеб е служил на джамаат много силен начин, много добър начин. Когато той е вече познал джамаат Ахмедия, но още не бил Ахмеди, но пак е провеждал да в BBC, той е бил работил в BBC, в руски език програмите той е правил в, и после той е излизал от работа и е отдале на религия и така личеше, че само една тръпка има ден и вечер. Само той служише на религия и чувстваше, че никой миг да не губи, че моя някой миг да отиде на празно, да не служи на религия на джамаат Ахмедия. Всеки един миг да ми служи за вярата. И който ден той е починале, той е бил силна тръпка имало. И същия ден той е подготвил за едно предаване за МТА. И в това подготвяне неговия телефон е дошъл, че той вече не чувства добре, разболяле и много силен удар е получил на сърцето, който е взел неговия душа. И така той е починале. Той е бил 61 година. Една съпруга им е била. Своето деца нямаше, на неговия съпруга имаше един син от първия съпруг, той е починале. С Равил Сахеб имаше връзка с 99-та година, той е бил от татарите и Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, той срещаше с четвъртия халиф и така той е приел джамаат Ахмедия. Сам Равил Сахеб е разказале, че едно място е писале, че въпреки че аз съм един Ахмеди мусулманин, но заради околна среда е било атеистка и аз не знаех исламска религия какво означава. Каквото околна среда, аз съм пораснал в това време, нашия околна среда е било татари и те са забранили, че ние да говорим татарски език.
и те са извадили напълно, но татарите още вярвали са в ислам. Може ли те да участват в някаква партия или в някои училище са учители? Те винаги казваха бисмилла преди да почват някаква работа. Затова винаги те не знаеха за ислама, но имаше действие на тях за ислама. Затова той е казал, че когато аз съм бил малък, моите родители не са възпитавали такъв начин като исламско учение. Аз не може това да казвам, че аз бях скрит мусулманин, който винаги е чувствал, че как да има шанс да отивам на джамия и да правя молитва. Не било е така. Аз съм бил един студент и заради околна среда, каквото аз мислих, това аз правих. След това той е казал, че 1989 година още малко положението е било по-добро и малко свобода имаше за религия, но аз знаех, че религиозното знание не само да има чрез доказателство, защото Аллах дава това милост, Аллах дава чрез милостта на вяра и аз много добре знаех, че само ислам има, който много добро учение е дале, но въпреки пак душата ми е било празна, че накрая кое хора са извадили от колебанието. Аз съм срещнал с тях в Англия и аз мисля, че те са най-добрите мусулмани. Те са били Ахмеди хора, които са били в Ахмедия джамат и след това той е писале. Учението на Ахмедия джамат това е, че никой не може да бъде вярващ, докато той няма да обича на човечеството. Накрая аз разбрах, че това е моето място. Тук всичко получих, значи моето учение, моето разум и моето мъдростта и моето жажда, истинска вяра, който съм търсил и всичките неща съм намерил на куп в едно място. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф Рахмулла Таала, на 1993 година в своя речта е казале, че сега в новото време, напредналото време, слава на Аллах, вече ние имаме връзки в Русия. Преди имаше връзки в втория халиф време, но заради някои проблеми нямаше, прекъснахме връзките, но четвъртия халиф е казале, най-първия плод, който сме получили, това е от Унгария, който е дошъл в Англия. Нашия един руснак приятел, който знае английски и за той е биле на неговия приятел Махрул Залай Сахеб, който много пъти е доведел на него в джамия и няколко срещи аз съм гледал, че неговото сърце се промени, значи Равил Сахеб има промяна и слава на Аллах Таала, той е отишъл и правил бед и когато той е отишъл, той още повече проповядвал и нови Ахмеди той е правил. Равил Сахеб, който отишъл за и той каквото е проповядвал и каквото действие има, слава на Аллах Таала, джамаат бързо ще расте там. Татар, който е истинско място, където Равил Сахеб е живееле и той е дошъл в събранието и е бил постоянен в своя вяра и отишъл пак обратно в мястото и на себе си наричал, че аз съм Ахмеди. Неговия дъщеря има и много силна връзка с джамаат. Той пак е писале, че не е лесно, че някой да приеме ислам в Русия, че 70 години те са били атеисти. И въпреки това, че имаше връзка с ислама, не какво все пак действие имаше върху за ислама, но те нещо разбираха за ислама
но въобще не знаеха за ислама нищо. И като мусулмански народници те са били, но като изпълнение за ислама те били са много далече. Пак да влизат в ислама и пак да разберат, че Аллах е един, и пак да разберат, че Аллах е велик, единствения Бог е Аллах. Това трябва да има много молитви, човек трябва да прави. И колкото може да ние да трудиме, но ние молиме също, цел джамат да моли, че Аллах Таала да показва своето знамение, и защото заради духовна промяна най-голямото оръжие е само и само молитва. Както съм казал, че той не е бил роден Ахмади, но когато гледахме на Равил Сахиб, той винаги така чувствахме, че той е роден Ахмади. Той е на истинския Ахмадият, от него личише, той е посланник на Ахмадия джамат е бил, където е отишъл. Той винаги говорише за джамат Ахмадия, където имаше малко съмнение, че тук има малко тук вече на исламското учение не приемат, с много мъдростта те пак обясняваха. И той, когато хора питаха кой вярва такива учения, и той казваше, че джамат Ахмадия, винаги мислеше, че на къде може, каква книга може да дам, къде може, каква литература да дам, какъв разговор да говоря в неговите близки политици, професори и ученици, студенти, различни професии има в неговите жените и мъже в неговото семейство. Самия Равил Сахиб е бил много добър поет, много добър писател, много добър журналист и много добър проповедник. Аллах Таала е дал много голями качества и много силни и добри качества на него. Аллах Таала е надариле. Хора, които познават на него или които харесват, това е много обширна група. Равил Сахиб, чрез Равил Сахиб в Русия и различни щати от Русия, истинско исламското учение за джамат Ахмадия, където нашите проповедници не може да отиват, не са отишли, или ако могли са отишли, тогава много бавно трябваше да отиват, но Равил Сахиб е проповядвал там. Когато той отиваше на Москва, тогава чрез своята поезия участваше и винаги в предаването в някакъв начин винаги говорише за джамат Ахмадия и своите другари Ахмади хора. Той казваше, че вие еди кое място представа за джамат Ахмадия, колко много брои тези книги или литература да вземете с това, и накрая предаването на поезия той раздаваше на хора литература на джамат Ахмадия, литература, исламска литература. Откак той е дошъл, откак създадохме организация за руски език, тогава Равил Сахиб с цялата сила е работиле, служиле на нето притесняваше за храна, нето притесняваше за измора. Цялото внимание той даваше дале за джамат Ахмадия. Никога някой работа не е отишъл без да свърши. Някой негови другари казва, че ние казвахме, че ние сме изморени, вече малко почивка, и той смеше и казваше, толкова бързо изморихте. За превод за руски език той винаги притесняваше 2 години преди това сме почнали на руски език превод, и на МТ вече имаше на руски език превод от хутбе, и така също на МТ. И всеки събота той питаше, че дали вие свършихте превод, кога ще свършите превод на руски език. И после пак попитали на неделя, че дали неделя ще излъчва ли това предаване. Някога и петък вечер питаше, кога ще бъде готова. Докато хутба не излъчваше от МТА, той е бил винаги притеснен.
на Джалса Салана, на годишно събрание, неговия труд и служене на джамата Ахмадия 3 дни. Той така работеше с цялата сила и с цялата тръпка и желание, че човек възхищаваше, когато гледаше на него, и с всичките речти. Той освен халифа и други, които речти са били, той който хора са дошли на събрание от Русия, или които разбираха руски език, той превеждаше за тях. От Русия и от руските, от други щати от Русия, те, които хора гости са дошли, с много любезност срещаше и обясняваше за джамаат. Винаги такива неща той говорише, че който увеличава на техна вяра, и после грижише за гостите и винаги казваше на управителите, че така трябва да грижите за тези хора, те така искат. За събранието на някакъв начин винаги обясняваше с своите другари, че в Русия и другите щати от Русия цяла година, от годините, ако да проповядваме, тогава няма да бъде толкова добро, колкото само един път да идват в събранието и той да срещне с халиф, и това ще действа повече. И много трудише, че много хора да отиват от Русия на събранието. Той много книги е превеждали в руски език, който в Русия и в Русия другите щати, те са много полезни. Той също много служиле за превод за Коран. Това е много важно дело, който той е свършиле. Халид Сахеб също на нашия руска организация, той е казал, че аз и Рустам Хамад Вали Сахеб от Москва 1999 година, когато четвъртия халиф е казал, че да превеждаме Корана на руски език, тогава ние сме свършили. След това за проверка ние сме правили с Равил Сахеб заедно. И в Англия това е, Лондон това е свърших, но когато той работеше ден и вечер, той е без почивка, с цялото труд той е гледале, и 3 месеца той е свършиле за превода на Корана, защото това е много голяма отговорност. С много внимателно човек трябва да провери всека една дума по дума. Той е грижиле, че дали това в Коран Карим точно тази дума така ли е, както ние сме превеждали. В руски език най-подходящата дума дали е използвана. Някога той е казал, че за един стих минаваше няколко часове, защото Равил Сахеб така внимателно проверише заради неговия труд на руски език. Трети път вече е печатано. 2007 година и 2008 година, и това е слава на Аллах, едно садка, който вечна садка има, който никога няма да свърши. Равил Сахеб, както аз съм казал, че много голям поет е бил и писател е бил известен. Татарстан, той е получил една титла, една голяма титла и награда. После в Казахстан 1986 година, преди той да получи, после той е още е получил след Ахмадия джамаат 2006 година, той е получил една важна награда в след това една книга, който е писал една награда, е получил много голяма награда 2009 година. В руски език той е получил една голяма награда. Още 13 октомври, още една награда той е получил. Така много различни организации са дали на него възнаграждение и различни неща в света. Както аз съм казал, че чрез BBC
организация от Русия, който други другари на него са колеги са били. Те разказват, че когато той е бил главен на тази организация и след смъртта така са уважавали на него, те казват, че едно дълго време той е работил с нас в BBC. Равил Бухарай, който не е вече в нас. Равил Сахеб е бил много години с нас е работили. Аз съм късметлив човек, който такъв истинския и трудолюбив човек. Аз съм работил. После той е писале, че като знание, като образование, Равил Сахеб е бил един много образован човек, но като един силен вярващ поет, даже ако може да казваме, че той знаеше религиозно, той е като духовен на религия, духовен водач на религия. Равил Сахеб заради своя характер е действал на много сърцата, защото той такъв начин говорише, че неговото знание, неговия разговор винаги действаше на сърцата. И тези хора, които са срещнали с Равил Сахеб, те много добре знаете, че той е много любезен начин, мил начин той е говориле. И винаги хора обичаха на него. И Равил Сахеб своя книга Дарога Бол Канай, значи този път къде ще ни води, е писале как представа на Джамат Ахмедия. Че един път аз разумето това е, че един път при вечер аз съм гледал на телевизия и някой ми е звънил по телефон и където той е бил, този домакинка е дигнала телефон. Защото аз не съм дигнал този телефон, защото не познавах аз на никого, че той е мислил, че на техния някой приятел е звъниле и когато тази домакинка е свършила разговор, тогава тя е казала с когото говори тя по телефон, казала е, че аз имам един гост от Русия и той е казала, че чрез моето представа, тя не трябваше да представи на мен, защо имаше нужда да казва, но аз казвам, че това е едно чудо и то чудо трябваше да стане и изведнъж са викнали на мене по телефон и дали са на телефон на мен и друга страна, който е бил на телефон, той е попитал, че аз откъде съм дошъл и той е казал, че идва и в джамия, той не ми е казал, че аз съм Ахмеди, но след това аз съм казал, че добре, аз ще идвам в джамия. Той е дошъл с кола да ми вземат и аз съм отишъл в джамията, който е в Патни място. И най-първо аз каквото съм гледал, това е на Джамат Ахмедия, мото от Джамат Ахмедия, че обичта за всеки, омраза за никой. Той е казал, че за това другите всички неща съм забравил и съм почнал да превеждам на Джамат Ахмедия книги в руски език, защото те са ми дали моба на техния халиф, четвъртия халиф Хазрат Мирза Тахир Ахмед Сахеб. И когато съм говорил 2 часа с него, тогава аз съм разбрал, че ние от мислене на нашия един начин, ние един начин мислиме, четвъртия халиф и аз. Накрая той е казал, че аз съм взел това отговорността, че ще превеждам книгите. И въпреки, че аз не съм разбрал много за Ахмедия джамаат, но аз съм почнал да превеждам. Накрая аз съм мислил, че ще превеждам тези книги, но темите са били толкова чисти и толкова богати, че след няколко време аз съм бил спокоен. И това не е било случайно, че аз съм бил Ахмеди. Това е съдбата на Аллах Тала, че Аллах Тала искаше, че аз да ставам Ахмеди. След тази среща, както той е казал, че четвъртия халиф му е дал, че да превежда Исламабад Тилфърд в Англия,
на него са дали за живеене. Той казал, че много приятно място е било, един дом са ми дали, там много приятно е било, че аз да работя и много с радост. Той казал, първите 4 седмици аз с цялата труд съм работил, много малко съм спал и 4 книги аз съм превеждал. И когато съм превеждал на тези книги, тогава много силни доказателства съм получил. Най-прекрасното доказателство, което съм чувствал, че близки години ислам ще владее на цял свят. След това той е писал, че джамат Ахмадия претендира, че това е единствения джамат, няма никой друг джамат, който Аллах Таала е избрал да прави чудо, промяна в света. И само тази джамат има, който показва, че който ще доказва единството на Аллах Таала. Тази джамат претендира, че тази джамат на създател на тази джамат е този, който е дошъл за обещания Месия за цял свят. Тази джамат предизвиква на голямите сили в света, че това е единствена истинска религия. Това малък джамат, който предизвиква не само това, но който началото на времето на света, всичките религии, където има християнство също, предизвиква на всекаква религия и всекакви голямите сили. После той е писал своя един сън в своята книга, че аз съм гледал съм в Казан в една джамия и много хора има, които правят сунат намаз и пред тях подготвят редиците. Тогава аз гледам, че всички хора са обърнали към кабата, където трябва да обърнат, но аз съм обърнал към един прозорец и от прозорец получавам лъчите от слънцето и аз на себе си въпроси давам, защо аз не обръщам към всичките, където всички са, и после казвам в сън, не, аз съм в път, аз съм на път и на път пътник там обръща, където неговия превоз върви. Иначе аз съм гледал, че наистина където имаше слънцето, там е моето... аз съм обърнал там и след това той пак е сънувал, че за икамата има и той с всичките хора е заедно, но изведнъж какво гледа, че аз съм гол, само моята глава е покрита, но въпреки, че с толкова хора аз не чувствам никакъв притеснение, никакъв срам, но въпреки, че в джамия има от горния етаж има с бяли шалове татарски жени и въобще не съм притеснявал, че аз съм чисто гол, като едно дете е гол и аз въобще не съм мислил, че пред Аллах Таала как съм престанал гол. Това чуден сън съм казал на Хазрат Халифатул Масих, четвъртия халифа, и никой човек не може да мечтае, че той да бъде пак от новороден, да бъде ражден, докато той няма да хвърли своите духовни дрехи предишни и точно да бъде пред Аллах Таала като гол, като едно дете. Той е разбрал от този сън, че сега няма никакво колебание. Още един истина съм разбрал, че не само нов живот има тогава. Аллах Таала само може да изчиства от всичките грехове, защото нов живот да почне, задължително е предишните грехове да бъдат чисти. И аз съм разбрал, че с коя път аз върва и на вас и на всички хора аз каня към джамат Ахмадия. Той проповядва на това. Той казва, много мечтите са ми избъднали. И в живота ми е пълно с такива случки, които може да казвате вие случайно, но те не са случайни неща. И още той е писал в книгата. В Равил Сахеб сам е превеждал някои книги в руски език, някои книги е превеждал. Каквото е превеждал Даватул Амир, Мазхаб के नाम पे खून,
разкази от ранни ислам. Ислам и различни проблеми с свързани пророк и обичта на пророка към децата и така, който той е провериле философия на ислама. Исус в Индия, дебача Тафсирул Коран, исламската система, нивото на ислама в нивото на жена в ислама и живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Така също няколко речти, които сами това той е превеждале, най-вече които са били моите речти за руските хора, но най-важно, който той е вършиле, това е, той е превеждале Коран Карим, както съм казал преди. BBC или различни други вебсайти, те са хвалили на Равил Сахеб. BBC.Russian Андре Астъл е писале една тема или статия за него. Той е казале за неговите добри качества, че точно на време свършише цялата отговорността или работа. Той е бил пример за нас. Той е бил един много важен човек. Само половин час BBC е дале предаването за него. На неговия гласът е звучиле в предаването и е казали са, че той е Ахмеди мусулманин и заради и професор Абдул Салам са обяснили, че той е взеле първия Нобелова награда в мира и са казали, че той е бил от Татарстан. Те са дали говорили са за него. Той обичаше на своя родина и те са обяснили за това и от интернет също и чрез вебсайт също те са обяснили. За него в интернет са писали, че той е бил Ахмеди мусулманин и за него са писали, че в този вебсайт, където те са дали адреса, неговия един интервю има, където той за себе си обяснява открит начин, че аз съм Ахмеди мусулманин и в един въпрос отговор е дале. Той е казал, че от света моето пътешествие е почнало от Русия към Англия. Това е джамаат е създадено само за разпространението на ислама. Те казват, че ние обичаме на всеки, не мразаме на никого. Аз не съм гледал едно дело от тях, който е срещу ислама или против ислама. Много добре може да казваме, че истинския ислам само личи при Ахмедите. Ислам само не е за ходжите. Ислам е създадено за цялото човечество и който и тези хора само търсят Ахмеди хора само търсят истинско напътствие и те обичат на своя имам. Когато аз съм разбрал истина, тогава аз на английски език съм учил на Англия и когато съм превеждал, когато съм разделил от обикновен живот, тогава Аллах така е правил, че от всекъде получил съм поканите, че аз да работя, където не получих аз никаква работа. След когато съм служил на джамаат Ахмедия, още не съм бил Ахмеди, но съм превеждал книгите, тогава всекъде ми каниха за работа. Един човек ми е дале въпрос, че нема някой учител имаш. Той е казал, че след родителите ми има учител от главен водач на Ахмедия джамаат. Аз много съм закъснял за такъв учител. Ако преди 20 години получавах такъв учител, тогава много нещо аз може да се свърша. Равил Сахеб, въпреки че много добри качества имаше в него, но някои добри качества, които разделяха на него от другите, това е било, че той е много скромен човек и много любезен човек е бил, който така и обичале хилафът и една силна връзка имаше с халиф
който нямаше нищо друго пред тази обичта. Халид Сахеб е писале, че близо е случило тази случка, че минала година на декември, на края на декември, с мене имаше митинг. Халид Сахеб е казале, че аз и Равил Сахеб сме отишли при Хазур, офиса на Хазур, и Равил Сахеб ми е дали съвет, че ако позволите, тогава в руски език да пишем една книга, където има пълна представа и история на Джамат Ахмадия, и също да обясниме тези обвинения, които обвиняват не мусулманите или други вяри, защото техните ходжи грешно са представили на ислама и на Джамат Ахмадия, и често срещаме в техните сайтове въпроси. Аз съм казала, че да, пишете книга, но най-вече един по един трябва да дадете отговор в малките теми и после да изпращате на своя вебсайт. Това Равил Сахеб е казале веднага, казале джи Хазур, и след митинга Халид Сахеб е казале, кога излизахме от офиса на Хазур, тогава той е казале, много години аз съм мислила, че откъде да почваме. И днес Хазур е решили моето проблем, и цялата скица аз съм вече правила, цялата проект съм мислил, и това е само и само беркет от халиф, от хилафът има, и от днес ще почна, от днес веднага ще почна тази работа. Освен това, вебсайт на руски език, както аз съм казал, че веднага да ми дадете рапорт, че кой ще създаде този сайт и как ще работят, и кой ще подновява, и какво ще бъде, какъв начин ще почвате. Равил Сахеб, Васим Рахматулlah Сахеб свързале от Германия, и Малак Имтияз Сахеб е свързале от Германия, и веднага са почнали да действат. И още той работеше, и Аллах е поканиле на него при себе си, но веднага той е действале както той чуле, веднага той е почнале да Халид Сахеб също е писале, че Равил Сахеб едно много добро качество това е било, че той не губише време. Тези хора, които са близки на него, или които познават на него, или които има шанс с него да работят, те са свидетели, че те винаги във всяка работа е бързале той, че все едно много малко време имало. И аз също съм гледал, че много бързо свършеше своя работа, своето задължение, и така личеше, че хиляди работи стоят, които той трябваше да свърши. Ние казвахме, в името на Аллах ти казваме, че малко да спира и малко почивка, и той казваше, че дали вие сте изморили, аз не съм изморен. Когато имаше време за храна в работа, тогава бързо ядеше, че да почне пак отново работа. В Русия и в различни щати той искаше, че джамаат да напредне. Когато идваше в Англия, различни съвети той дале и казале, че докато еди кое неща няма да праваме в Русия, или еди какви начини няма да използваме, че хора да обърнат към Ахмадия джамаат, тогава не може да разпространяваме Ахмадия джамаат в Москва и в Русия. Център, който има, това е като апартамент, като и хора и казват, че когато хора мислят за център, мислят много голяма заграда, и казват, че ние искаме голями загради да купиме вместо тези апартаменти. И когато идваше пред мене с този съвет, въпреки че имаше много голями разходи, и някога аз или някакви други причини съм отказал, тогава с много добър начин, с цялата мъдростта веднага приемаше, и никога не е сърдиле, че Хазур не ми е приеле съвет. И не само това, че ако някой съвет отказвахме или отказал съм и сърдене или показале, веднага друг съвет даваше, че това е така може, или някакъв друг начин е така може да праваме.
Само това притесняваше, че некакъв начин най-бързо да разпространяваме в цялата Русия. Нашия един мубалиг, мураби Хафаз Сайедур Рахман Сахеб е писали за него, че Равил Сахеб 22 години някъде е бил Ахмеди, но така е обичали с хилафът и на халифите, така личеше, че той е от поколение е бил Ахмеди. Някои неща на него са така, които са поука за другите Ахмеди хора. Той е казал за джамате Ахмедия на предък в Русия. Имаше много голямо желание да има джамате Ахмедия в Русия. На четвъртия халиф време той винаги е дале различни съвети на халифите, но когато халифите някакъв начин не са приели неговия съвет или някакъв друг начин са казали, че това да вършиме, тогава никакъв начин той не е сърдиле и никога не е дале коментар. Даже винаги е казали, че ако Хазур е казали ясен начин, тогава повече няма да спорваме върху това, това е грех за мен. И каквото Хазур е казали, след това винаги е мълчили и е вършили това, както Хазур е казали. И това е неговия живот е един много прекрасен пример за Ахмедите и за нови Ахмедите. Още един много добър приятел, един руснак. След смъртта на Равил Сахеб е писали писмо, че Равил Сахеб е много велик човек е биле и много добри качества има и той е вършил много голями работи, той е бил много трудолюбив за своя народ и за своя религия. Той мислеше, че това е негова отговорността. Затова най-добър джамаат той е избрал джамаат Ахмедия в всичките групи и от Казахстан един приятел е писали, че първото познанство е било с Равил Сахеб чрез книгите. Равил Сахеб е много любезен и добър и скромен човек е бил. Ние знаеме, че след операция, ако съм бил жив, тогава ще отдам живота за религия. Равил Сахеб е бил истинския човек и изпълняваше своето думи и обещание. И аз съм казала, че молете за мен. Там е отишеле и казале, че аз съм изпратил твоето писмо за молитва на Хазур. И често е говориле на тази тема, че как да бъде в Азия разпространена исламското учение. И той е писале, че когато четеме книгите на Равил Сахеб, той винаги е трудиле, опитвале, че някакъв начин, най-бързия начин исламското учение да бъде в Русия или на тези хора, които разбират руски език. След това е писале, че Равил Сахеб, когато превеждале на Хазур език хутбето, тогава чувствахме, че с цялото чувствие и с цялата болка той е превеждале хутбето, че всички хора да разберат и да слушат неговите думи, който е главен на Москва. Той е писале, че Мукаррам Равил Сахеб е бил много приятен и много известен човек. Аллах Таала е дал на него много добри качества, които той е използвал в религия. Когато той е приеле в джамаат Ахмедия, той цялото е оставил пред Аллах и служил на Аллах Таала. И след това истинските, които качества, прекрасните качества са блестели, че обичта към човечеството, обичта към хората, скромността към религията и винаги да труди за религия и всичките, които приятни чувства има да участват и други хора. Нашия един мубалиг мураби Бишарат Сахеб е писале, че този миг аз много добре помня, че когато вашия хутбе в руски език първи път е излечвало преди 2 години, тогава с мен имаше един приятел. Той гледаше хутбето. Когато хутбето е свършило, тогава всички хора са плакали от радост и всички са прегърнали и са казали, че честито
Това е първи път от Равил Сахеб е излъчвало този хутбе. И така слава на Аллах Таала, Сайедна Месия пак, обещания Месия, думите на обещания Месия, най-първо той е разпространил, неговия глас е звучиле в Русия. Аллах Таала е дале на него възможност, че той да е помощник на халифа, на халиф. И чрез беркет на халафът и чрез беркет на халифите, той е напреднале. Аллах Таала без брой такива помощници да даде на джамаат след него. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. След джума намаз, иншаллах Таала, ще правим намазе джаназа хазър, значи неговия намазе джаназа ще правиме. Джаназе ще дойде и аз ще излизам вънка и ще правим намазе джаназа. Още има две намазе джаназа гаеб, Мукаррам Сахибзада Дауд Сахиб, Зила Бану от Пакистан. Дауд Сахиб е мъченик в Пакистан и от двете страни, от майка и от баща, е бил от последователите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. 23 на него са убили. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун в Пакистан. Негова майка е била Абдусалам дъщеря, неговия баща също е бил, нейният баща също е бил мъченик, и така също от баща страна Мукаррам Дауд Сахиб дядо е от. И накрая тези хора после са влезнали в Лахори джамат. Дауд Ахмед, който е бил мъченик, е починале. Той има връзка с Сахибзада Абдул Латиф. Те са отишли от Афганистан и преселили са Афганистан. И 1955 година той е бил роден. Както съм казал, че 23 януари на него са убили. 10 и без 15. Некакъв работа, той е сутрин е излезнал от вкъщи и двама непознати души са дошли и са стреляли на него и са избягали. 13 януари Срае Норанг от Хатме Набуат хора много голямо събрание са правили и много са пасували, много са обидили, и това е само заради това са убили на него, които са те говорили ходжите в своето събрание. Аз, както съм казал, че от майка страна и от баща страна те са били роднини с последователите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Той е 8 години преди е правиле беят. Той е един човек е биле само Ахмеди. Негови друго цялото фамилия е било с Лахори джамаат. Той е бил известен човек. Той имаше добри качества и добър човек е бил. Болен е бил от сърцето. 2004-2005 година са правили операция и въпреки това той пак е постиле редовно. Той е взеле пенсия и казали са, че пенсия да участва за пенсия. Той е казале, че много съм ослабна, много неща не съм изпълнил за някои удължение, за да да няма заем от държавата. Затова моя пенсия аз подарявам на държавата обратно. Мъченик има двама братия и съпруга. Негови деца нямаше. Ахмеди хора различно време убиват, измъчват
Нима това за нас нашия сила развалят или ние страхуваме, както съм казал в джамия 84 души са починали в Лахор, но мъжете и жените и деца са ми писали, че ние още по-силни сме станали в вярата и сме готови още по-голями жертви да дадеме. И не само те са празни думи, даже те показват, и негово писмо е било също. Предишни дни в Лея едно писмо съм получила, имаше събрание, съм правила едно млада жена, който е била 26 години, че хора са нападнали и на техния дом и различни хора са помогнали да помагат, но тази жена е била заедно с мъжете, въпреки че имали малки деца и пак те са вредили. Въобще не страхуваше тя, че за своя защита на джамата Ахмедия и с радост тя е починала в името на ислама. Те са Ахмеди жени и деца и мъже, които въобще не страхуват от жертви. Може какъв начин жертва да е. Днес също, който е мъченик Сахабзада Дауд Сахеб, неговия смъртта Аллах Таала да приеме, неговата жертва Аллах да приеме. Амин. Аллах е приел неговите добрини, затова Аллах е дал възможност, че той да влезне в джамата Ахмедия и той е бил нов Ахмеди. И Аллах е дал след това на негово едно голямо възнаграждение, че той е станал мъченик за ислама. Това е доказателство за силна вяра, и който джамата Ахмедия показва преди 100 години, повече от 100 години, който ние гледаме, че днес, който ние праваме намаза джаназа, неговия прадядо Сахабзада Абдул Латиф шахид на мъченик. Днес Сахабзада Шехзада принц Латиф дух ще радва, че след 100 години от неговото поколение пак един неговия правнук е станал мъченик и повториле неговото дело и грижиле за своето отговорността. В Пакистан, в Ахмеди хора ден по ден стават по-лошо. Затова пакистански Ахмеди, вие много да молите Аллах Таала да грижи за всекакъв начин и да пази на всеко зло, и Аллах Таала да бързо да хваща на тези врагове на ислама. Второто джаназе е нашия един много приятел Мирза Насир Ахмед Сахеб от Лахор, който 25 декември е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е 1948 година е станал Ахмеди, 1974 година от джамаат, който адвокати Хазур е правил един организация. Той е бил главен на този организация и той е служил в съд също. И като е бил представител и такъв начин също той е служил на джамаат също и на държава също. Различно време той е работил на 1984 година, който е закон е бил в държавата срещу джамаат Ахмедия. Той е участвал в този закон също. В този той е бил секретари Риштаната също. Кази също, кази джамаат Лахоре също е бил. Така също права за човечество също е служиле. 28 май 2010 година, който е бил в Лахор атентат, той също е там е бил и неговия син също е бил. Неговия син е бил наранен, но той с цялата сила, с търпението е бил с сина си и е дал кураж на него. И много добър, много любезен. Заради хилафа той винаги е бил всекаква жертва да даде от себе си.
I vinaigi to je gledajući kakvo sastoяние ima, kakav дискусия да има Allah Taala, to je bile musi също, значи правиле завещание Allah да даде много добро място на него в рая. Още едно джаназе има. Рабия Бегам Сахеба, тя е съпруга на мастер Машрик Али Сахеб от Индия. 20 януари тя е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била садър лъжна на Бенгали Асам. С съпруга много работила за джамаат. Неговия съпруг също е заместник председател на джамаат. Тя е била болна, но въпреки пак е пътувала дълго пътувания заради религия. Тя е оставила зад себе си 2 дъщери и 3 синове. Неговия един син е Исматулла Сахеб, който пее песните в МТА и той е в Japан. Както съм казал, нейното джаназе след джума намаз ще праваме. Иншалла. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.